Добре, хо. Супер сме, бе. Добре, тогава. Ай, 3-5. Моля те, представи се с едно изречение. Темелко. Добре, а ти? Ивайло, но предвид, че ще ме обвинят в плагиатство. Не, плагиатство беше, ако беше казал Темелко. Така да е, но по този твърде, твърде неприятен начин. Дебелоглав реалист. Вау, от колко време си зад камерата? Не специално, изобщо нямам такова, но по принцип над 10 години ще станат вече, знаеш. Реално почнах да снимам последната година на училище и след това вече продължих с университета. Ага. Така че, да. Темелко, нашия сценарист за тебе един слух пусна, че ти си повече от 30 години зад фотоапарата, така ли? Ми може, на 12 години почнах да снимам. Сега съм на 46. Ма не съм само зад апарата, аз и отпред заставам. Ивайло ме е снимал. Между другото, точно това исках да те питам. Между другото, разкажи ми малко повече за този ваш проект. А, той си е негов проект, аз там съм скромен участник. Скромен, но перфектен, защото всъщност тогава беше ми дошла една такава идея да направя колаборация с един испанец, Пежак се казва, който е според мен изумителен визуален артист. Той е художник всъщност, само че не е само художник, защото той прави, как да се изразя, да го речем съвременно изкуство, прави изкуство от всякакви неща, да речем щупени прозорци на фабрики. И го направихме и си казах, вау, всъщност Темелко ще е супер подходящ за това нещо, дали не би се навил. Аз тогава не го познах особено добре и буквално изстрелях това нещо директно. Той за щастие ми се върза на къла и дойдохме тук, където снимахме буквално, според мен, 40 минути. Всичко беше толкова ясно, конкретно бам-бам-бам-бам. Направихме кадъра, той беше буквално човек, който всеки кадър ти е кадър. И нямаше нужда от кой знае колко репетиции или повторения. Супер набързо. След това с Емануела Беловарски, момиче, с което аз работя от много време и невероятно много ценя, движихме постпродукцията, която тя реализира и така картинката мисля, че става много яка. Много интересно звучи. Добре, след като има такава колаборация между вас, дали обратното се е случва? Ти застава ли си пред камера, най-вече пред неговата? За съжаление се е случвало, за... но не пред... Защо за съжаление? За съжаление се е случвало, а е за съжаление, защото не пред неговата. Ага, разбирам. Въпрос на време чакам го да остарее, защото той ме изчака мене така да добия възраст. Шегувам се. Искам да ви попитам дали само снимковия материал или видеата също са ви интересни. Снимал ли си видеоте, Мелко? Доста много. Аз съм учил операторство във ВИТИС. Ага. И слава богу съм снимал и доста на кинолента. Не знам дали е слава богу, но е някакъв опит, който е приятен. Тези неща са близки едно до друго и разбира се, зависи човек какво харесва, плюс което просто факта, че си снимал сам по себе си, нищо не значи. Аз съм много любопитен и съм човек, който пробва неща. И сега технологията много лесно ме дава в ръцете на всеки инструмент за снимане на видео. Но да кажем, че фотографията е по-любимото ми занимание, доколкото другото е въпрос на по-скоро, по-често комерциални неща и чат-пат, разбира се, и на нещо, което е за удоволствие. Разбира се. Да те попитам и теб, предполагам, че отговорът ще бъде подобен. Снимал ли си видеа? Твърде подобен бих казал, защото технически погледното и моето образование реално е оператор. В скоби още не взето напълно, ама нали това никой не го е чул. Само, че както и при Темелко явно се получава, някакси фотографията винаги на мен ми е била по-близкото нещо, по-интересно ми е да го правя. Не, че видеото не е не по-малко интересно, то всъщност може да е много по-предизвикателно в определени аспекти. Обикновено там самите продукции са по-големи, нали, екипите са по-големи, мащаба, в който се работи е по-също голям, което аз като цяло ценя, аз обичам да
когато има възможност човек да направи нещо в мащаб. Но истината е, че някакси фотографията и шанса да имаш всъщност не чак толкова голям екип ти дава възможност ти самия да си много по-конкретен в това, което искаш да кажеш и да направиш като автор. Защото при огромни продукции ти си буквално едно звено от цялата брънка, от цялата верига, нали, което трябва да е също толкова безкомпромисно добро, както всичко останало, за да не се разпадне процеса. Но в фотографията имаш, според мен, по-високо, по-голямо влияние върху крайния резултат. Мен това ме кефи. Отделно, че винаги просто си е била по-близкото до мен нещо. Истината е, че записах операторство по-скоро, защото ми изглеждаше по-комплексно и по-трудно, но винаги, дори докато го учех, всъщност правих основно фотография. Тоест в фотографията може да бъдете по-интимни един вид, да кажем, и да контролирате по-добре ситуацията, така ли да разбирам? Не непременно задължително, но според мен да, до голяма степен. Разбирам. Няма как да не ви попитам този въпрос, може и малко тривиален да, но със сигурност нашите зрители се интересуват. Фотограф къща храни ли? Да, съвсем спокойно. Това е много относително. Много хора снимат за удоволствие, само и единствено. И много хора има, които в историята са оставили супер траен отпечатък като фотографи и са повлияли на поколения фотографи и до днес оказват влияние с това, което са правили. И са имали изключителни финансови проблеми. И принципно фотографията, като всяко друго занимание, което фотографията е занаят преди да е изкуство, от един занаят могат да се правят пари, ако това ти е цел. Този занаят може да се прави изкуство, ако това ти е цел, което не винаги носи пари. Въпрос на приоритет. Иногда със сигурност може да се хранят и две къщи с фотографията, ако човек си го постави за цел. Ивайло, ти съгласен? Абсолютно. В смисъл, буквално това е есенцията на цялото нещо. Всичко зависи от това какво е реално. Ивайло, ти да добавиш нещо по въпроса? Фотограф къща храни ли? Личното им не е наистина в случая съвпада с това на Темелко изцяло. Като единствено, може би това, което бих добавил към това, което той каза, че даже според мен, в света ни в момента, бидейки толкова комуникационно свързан и толкова рушащ границите между различни неща, в момента, ако човек иска и има за приоритет това да изкарва пари с фотография, той може всъщност да го прави по-лесно, отколкото е могъл преди. Абсолютно го вярвам това нещо. В смисъл, всичко е въпрос на приоритет и на това какво всъщност искаш да направиш. Факт е, че нали, ако ти искаш да бъдеш първо автор, парите са нещо, което трябва да е част от процеса, нали, в един момент, защото всъщност фотографията е някакъв мит, че се прави без пари. Тя не може да се случи. Нали. Ето, примерно, дори техниката, която в момента имаме тук, струва някакви пари да бъде наета, камери, времето на хората. Това, че някой се е навил да го направи за теб без пари, е защото ти вярва, но на него това му коства нещо. Съответно, от тая гледна точка винаги са нужни. Но доколко всъщност искаш да вкарваш нещо с нея, просто изцяло на лична нагласа, според мен. Разбирам. И в този смисъл да ви попитам, имаш ли различна работа от фотографията в момента? Тоест, работиш ли и нещо друго? Не, за мое щастие. Аз, честно казвам, съм един от тия скучни хора, дето неговото хобби е и негова професия. И аз това съм си искал винаги. Сега никога не казвам, никога не знам в бъдеще, нали, какво бих искал, но за момента това е, което ми се прави, това е, което ценя. Сега, професионалната фотография така доста се различава по някои неща от авторската ми фотография. От тая гледна точка, че всъщност, бидейки, нали, все пак професионалист, ти работиш по някакъв вид задание. Понякога това задание, всъщност на ден понякога, по-често това задание е конкретно, в някаква дори форма, която клиента ти изисква и работата ти е да го направиш по максимално добрия начин или ако знаеш, че може да стане по-добре, евентуално да го убедиш, че може да стане по-добре. За съжаление, не се случва толкова често, така че професионалната работа, нали, е буквално там си професионалист и се оправиш това, което трябва да се свърши. Аз лично много се кефа на това нещо. Както казах, за мен това е супер, ако занимание, колаборативно, динамично, изисква страшно широк набор от така лични качества, които са, нямат нищо непосредствено свързано с самото снимане. Те са съвсем встрани от това нещо. Харесва ми. Но вече като авторска фотография, там гледам всичко да бъде както на мен ми изглежда правилно да бъде. Моя личен голям късмет в този случай е, че
чисто естетически погледнато кадрите, които ми харесват и кадрите, които искам да правя, стоят и такива комерциалнички, малко лъскави, дори личните ми. И това не е целено, то просто е такова. Нали, това е за мен по някакъв начин, нали, може би бонус. Темелко, при теб как стоят нещата? Имаш ли друга професия, друга работа в момента извън фотографията? Не, с това се занимавам основно фотография и малко или повече обучение. Чат пат почнах да ставам на възраст, което ми позволява да давам акъл на хората. И базара облик, който пак е съвсем пряко свързан с фотография. Тоест... Така че това ми е заниманието. А да ни разкажеш нещичко за фотографския бизнес в България, какво ти прави силно впечатление напоследък, някакви тенденции? Фотографски бизнес в България не знам да има. Ти чувал ли си за такъв бизнес? Чувал съм, не съм го виждал. Аз смятам, че нещо може да се нарече бизнес, ако е бизнес наистина, където да имаш обем пари, обем работа. Фотографията, доколкото става дума за паспортни снимки, трайно има място като бизнес, въпреки че вече те се правят май в полицейските управления. Той там вече мисля, че всичко така, че се измести бизнеса малко. Фотографията в България като функция на рекламата, аз не си спомням да съм видял някоя реклама, която да ми е направила впечатление в последните години. Просто защото така или иначе в света рекламната фотография обслужва производството на нещо. У нас производство на нещо няма. Ние сме държава, която работи в сферата на услугите. И в този смисъл рекламата е свързана основно с услуги, а не с производство. Аз съм малко крайен в тази посока, защото смятам, че цялостното ни ниво на нещата в визуалната сфера у нас е така доста спорно. И ако говорим за бизнес, аз лично поне си представям, като кажем бизнес, нещо различно от това да изкараш пари, за да се нахраниш. Бизнесът в моите представа е нещо малко по-мащабно. И в този смисъл, то се вижда у нас, нито има големи студия, които работят в сфера на фотография, нито, да кажем, периодичните издания, независимо дали са печатни или са интернет, имат запомняща се и забележителна фотография. В този смисъл не бих казал, че за мен да, как да кажа, да преживяваш, да се храниш и да инвестираш всичките си пари в техника, това не означава бизнес. Бизнес е малко в по-друга посока. Да, разбирам. Ивало, твоето мнение какво е за фотографския бизнес в България? Има ли го, няма ли го? Какво ти прави силно впечатление на последник? Аз, за съжаление, тук също ще бъда малко по-така нетвърде позитивен. Бих по-скоро добавил и доразвил малко това, което Темелко каза. Има един друг такъв проблем. Всъщност той е двустранен малко проблема. От една страна рекламните агенции всъщност има хора, които са добри професионалисти там, които работят окей, но много често се получава така, че всъщност клиентите на тези въпросни агенции буквално успяват да им диктуват как ще им изглежда визията. Това е все едно аз да ида при някой, да я знам, шивач и да си поръчам сако и да почна му обяснявам как да ми взима мерките и как да ми проектира сакото, нали, което не е точно нормално. Съответно, те, понеже се борят за едни такива бюджети, които не са безкрайни тук у нас, хич, и всеки по-голям клиент е безкрайно важен, защото липсата на такъв може буквално да съсипе дори голяма агенция, те се огъват по някакъв начин, да не звуча критикарски, просто това е по мое наблюдение, али, което съм виждал. И в един момент по този начин почва да страда всичко надолу в процеса като визия. Има един друг такъв момент, който те Темелко засегна, че дори това да го нямаше като фактор, ние тук, въпреки това, трудно бихме могли да направим картинки, фотографии, ако предпочиташ, те понякога не са само фотография, те са и други работи вътре. Трудно бихме могли да направим такова нещо, което да изглежда на наистина топ световно ниво. Просто ние тук нямаме такава традиция, никога не сме я имали. Нямаме такива професионалисти, които могат да работят по този начин. И то просто не става, защото там буквално всеки компонент трябва да ти е буквално съвършен, за да може общата визия и фотографията, което все пак е нещо, което обединява цялата тази визия в една завършена картинка, и тя е съвършена. Ама тук говорим на ниво стилисти, ниво коса, грим, всичко. Нали? И съответно личното им мнение е, че просто трябва време и път. Не съм сигурен, че стане по-добре лично мнение. България за принт, защото фотографията е част от принт кампаниите, али в крайна сметка, пари аз не мисля, че са давали някога особено много.
Доколкото си спомням, имало някои големи студия, всъщност, поне за едно-две сещам, които са се опитвали. Преди години имаше един такъв естествен период подем, в който всички искаха да се правят по-добре неща и се влагаха и повече пари и се правеше, по-голямо усилие се полагаше, защото... Това е дълга тема, която не знам дали ще е интересна на зрителите като цяло, но за мен просто като фотографията, като говорим за фотография като нещо, което обслужва, да кажем, рекламата, всички гледате и виждате каква ни е рекламата, няма как фотографията да ни е по-различна. Ивайло, разкажи ни малко повече за начина, по който се представяш, къде се представяш, къде се изявяваш. В този смисъл, какво мислиш за Инстаграм, за Фейсбук, за социалните мрежи? Значи, както казах, тя фотографията има така един широк набор от умения, които върват покрай нея и които човек трябва да притежава. Аз трябва да първо да хвана се уча на това, да се представям адекватно, според мен поне. Факт е, че сега в момента света ни има безкрайно много възможности, безпрецедентно всъщност много възможности, бих казал. Аз гледам да ползвам така социалните медии, Facebook, Instagram предимно, те в България може би са най-адекватните и работещите. Обаче не съм много добър в това смисъл, не мога консистентно да качвам снимчици в Instagram всеки ден, дори да имаме какво да покажем. Правя го дъжд на вятър, нали? Вярно, че личния сайт е много важно нещо все пак да го имаш, той ти е нещо като бързата визитна картичка, даже ето сега наскоро ми се понакараха от едни мои приятели и клиенти, които работим с тях по някои доста големи кампании в момента, че сайта ми не е апдейтнат от миналата година и се прави. Нали? Така че човек трябва да има определена доза постоянство в това нещо, мисля си аз. Но да ти кажа, не съм твърде добър в него. Не, знаеш какво ще кажа, според мен поне. Смисъл, това, което казах, то е важно да го има, обаче според мен най-добрата ти визитна картичка е да правиш наистина добра работа за голям период от време. Тогава всъщност хората почват наистина да усещат, че си там и да имаш присъствие в света. Защото всъщност не е много трудно в момента да правиш 2-3 изумително яки кадра. Обаче това само по себе си нищо не значи. Изумително яки кадри ние имаме, сме заляти в момента от всякъде с тях. Трябва да можеш да ги правиш, но трябва да ги правиш консистентно за голям период от време. Личното мнение е това. Темелко, ти да ни разкажеш какво е твоето мнение за електронните медии, за социалните мрежи, за Instagram, Facebook. Ти самия как ги използваш, как се представяш и изявяваш? Те неща са необходимо зло. Представям се, имам навсякъде профил. Но едно време, за да можеш да бъдеш публикуван, трябваше някой да те допусне да бъдеш публикуван. Сега можеш да бъдеш публикуван сам самичък много бързо и можеш бързо да добиеш много последователи, популярност, да имаш опция да кажеш каквото имаш да кажеш. И което е лошо, още по-бързо можеш да изчезнеш от небосклона, ако не казваш нещо, което има смисъл. Аз, естествено, няма как в днешно време, особено ако си фотограф, е логично да си показваш някак нещата. Всеки мисля, че има някъде, поне на едно място, някакъв профил. Според мен е важно човек до някъде да поддържа някаква хигиена. Какво, кога, къде, колко често показва. И така или иначе, генерално с фотографията смятам, че фотографията е важно за фотографа е важно да има позиция и фотографията е начин да изразява тази позиция. Дори ако снимаш каквото ще да е макроснимките, пак могат да бъдат една позиция. И когато говорим дали ще е сайт или Instagram или Facebook или което иде като мрежа, преди да сложа някоя снимка някъде си задавам въпроса какво казвам с нея. И това ми е като че ли най-важното в моето показване където иде. Това е много добра практика, според мен, за всеки един човек, който качва дори и личните си снимки в социалната мрежа. Тук, ако говорим, между другото, за социални мрежи пак, защото аз така не съм хиперпозитивно настроен към тях, нищо, че казах, че са важно нещо. Мисля си, че тая има малко нож с две остриета, защото ето, примерно, Темелко, да кажем, е фотограф, който има толкова много опит и изградена визуална култура, че за него буквално това е един процес на
даване на нещо, да речем, към света, колкото и ужасно банално да звучи, и възприемане на нечия чужда работа. Обаче той е изграден човек. Когато ти започваш те първа се занимаваш с фотография, ти още нямаш тази своя наистина вече формирана визуална или не само култура, според мен поне. И всъщност тогава социалните мрежи са малко, идва момента на двете острията. Защото, както той каза, супер бързо може човек да набере огромна популярност там, само дето, примерно, ти гарантирам, че можеш да правиш чудесна идейна фотография, де да знам, на агнешки глави, примерно. Обаче винаги човек, който снима хубави момиченца, порядъчно разголени, ще има в пъти повече харесвания, последователи и така нататък. Няма значение, че едната снимка може да е супер добре измислена, направена, да има нещо, което наистина тя ти дава, а другата да е просто хубаво момиче поразголено така, нали? Гарантирано другата ще има повече харесване. От тази гледна точка, когато ти си още на ниво, те първа да се учиш и да се конформираш съответно, защото това малко или много е неизбежно, много лесно може да си кажеш, супер, ами то така се прави, това е много яко. А то не е. То просто е популярно. Само, че популярно не е равно на яко. И всъщност огромният досек на социалните мрежи в момента изкривяват това нагоре в пъти. В смисъл, то става буквално геометрична прогресия, нали, на този тип влияние. И съответно е малко важно човек да има лична отговорност и наистина от начало да си мисли и задава може би тия въпроси според мен, защото как ти кажа, рисков фактор. Това мога да видиш и в много от популярните сайтове за фотография, между другото. Mm-hmm. Да я ги цитирам сега. Там буквално виждаш как ние неща стават тренди. И вайрал. Или вайрал, да. И в един момент всичко друго почва да изглежда като тях. И те дори може са били добри първоначално, само дето след това всичко друго почва да изглежда като тях, нали? И къде му отива края? И ти защо почваш да правиш неща, които, нали, някой друг вече е направил, казал и само защото са популярни? И това ли е всъщност смисъл на това, което правя? Темелко, кое считаш за най-големия си фотографски успех? Аз харесвам, но тъпо го почнах. Не знам, аз не имам хора. Най-големият ми успех е като хората се харесват на снимките. И преди време си правях една статистика на колко хора профилната снимка е моя снимка. И после ми стана безинтересно това. И сега все пак продължавам да го гледам това. Човек има нужда да бъде, как да кажа, харесван, да бъде одобрен. И смятам, че ако снимаш хора и ако хората се харесат така, както си ги снимал, те се чувстват одобрени от тебе, вярвайки колко добре изглеждат. И това е един такъв, една категория емоционална, която не е пряко свързана с това колко ти си доволен от себе си, защото много пъти в работата на фотографа ти изпитваш огромно задоволство от нещо, което си направил, което никой друг не го вижда, защото ти си даваш, нали, правиш едни усилия, постигаш нещо и то става страхотно, но то не се вижда. Ти знаеш, че за тебе е страхотно, защото си успял. Аз пак ще кажа, за мен важното е, тъй като така или иначе фотографията ми е основно средство да общувам с хората, и успехът е, когато това общуване е станало добре. Супер. Ивайло, ти кое считаш за своето най-голямо фотографско постижение? Аз ще бъда по-кратък. Бих казал, че се старая да не дефинирам работата си на, да кажем, етап или пък велико постижение сега и да кажем, успели сме да направим изложба, whatever. Това са неща, които идват и заминават. Да, огромен шанс да споделиш това, което вече си направил с други хора по начина, по който фотографията е хубава се гледа на живо. Нали? Обаче аз винаги съм имал това, съм се старал да имам това в главата си. Окей, направихме някакъв кадър, този кадър евентуално дори става. Поне за мен, може би става, има ценности за някой друг, това е, ако съм късметлия, няма значение. Просто отиваш и правиш следващия. В смисъл, докато успявам да поддържам това нещо като ритъм, за мен това ще е успеха. Той не е дефиниран като конкретна точка. Добре, успехът не е дефиниран, а какво ще кажеш за неуспеха?
А дъни ме си се редовно, няма проблеми. Това ще да знае големия си неуспех. Не, не мога да кажа и това, обаче мога ти кажа, че фотографията сама по себе си като занимание е изградена на базата на поредица от издънки. Номер е да се учиш ефективно от тия издънки и понякога да ги впрегнеш, всъщност, за да почнат да работят за теб. Аз не мисля, че човек трябва да бъде по какъвто и да било начин притеснен от издънките, защото в крайна сметка ние правим картинки, ние не спасяваме човешки животи, за съжаление. И това, че ако нещо не се получи прекрасно или контрата по главата малко е малко по-слаба, отколкото трябва, но нямаме време да я дигнем, това е whatever, това няма никакво значение. Това, което правим, буквално не е критично, така че от тази гледна точка имаме пълното право, привилегия дори бих казал, да експериментираме с грешки. И въобще не трябва да е страх от грешките, е чудесен учител. Така че не мога да го дефинирам, не се замислям за тия работи. Добре, Темелко, ти имаш ли конкретен случай, който считаш за най-големия фотографски неуспех? Ми, май не. Не знам, човек обикновено забравя лошото, остават ми само хубавите страни, като са го похвалили. Това да се бърка е най-доброто, което може да ти се случи, защото единственото, което може да научи на нещо е грешката и това не е за фотографията валидно, валидно е за всичко. Когато успееш, там е ясно, че е супер, но успеха не те учи на нищо. Той даже бих казал малко те разваля. Грешките са единственото полезно нещо, което се случва. Аз съм правил страшно много грешки, защото отдавна се занимавам с тези начинания. И слава Богу, такъв провал, нали, грамовен не съм правил. Никога не е късно обаче да успея. Да, никога не. Никога. Кои са основните елементи, които правят един кадър въздействащ? О, това е... Имате ли толкова време? Не зная, понякога снимките могат да бъдат много въздействащи с едно нищо в тях и могат да бъдат ужасно препълнени с съдържание и никакво въздействие да нямат. Зависи от контекста, зависи от това кога, къде, как и защо е показана тази снимка. И за мен е... снимката има хубавото качество, че тя говори с универсален език. Една фотография може да бъде бързо разбрана навсякъде по света. В този смисъл, ако ти искаш цял Китай да разбере нещо бързо и му покажеш една снимка, ще го разбере веднага, без да си отвори устата. Което е страхотно преимущество на това да правиш фотография. Разбира се, фотографията си има своя език. Може да са много теоретични неща да се кажат. За мен лично все още винаги е било така. Фотографията е магия. Буквално е магия. И просто виждаш нещо и то ти харесва, и ти въздейства, и го разбираш веднага какво е искало да ти каже. Независимо дали е художествена фотография или репортаж, или може да е нещо от една война някъде, или продуктова снимка. И аз лично все още не мога да си обясня как се прави това. Ако можех, щях да съм признат за най-добрия. Ивана, ти нещо да добавиш според теб, кои са основните елементи, които правят кадър въздействащ? Буквално аз не мога да го дефинирам това нещо. Смятам, че наистина зависи изцяло и от контекста, както той самия каза, и от човека, между другото, който гледа фотографията. Аз съм установявал, че понякога, примерно, когато сме коментирали някаква снимка, аз си казвам, вау, гледай, това е супер яко, или човек е такъв пич, и защо, както и обратното. Бидейки фотографията универсален език и абсолютна магия, само ще кажа едно нещо, което ми е, така винаги ми е седяло в съзнанието от, може би, най-ценната книга за светлина, която всъщност нея няма никаква теория, няма числа, няма такива работи, казва се светлината, наука и магия. Буквално, ако човек иска да прави яки картинки, научете науката, и изучавайте науката и светлината. Магията ще се случи. Може би не непременно за всеки, който, нали, гледа това нещо, но за хора със сигурност. Това е много, много интересно също. Темелко, да дадеш един съвет към изгряващите артисти. Какво би ги посъветвал? Аз мисля, че днеска е по-лесно от всякога да имаш една идея и да я следваш. Защото, когато става дума за фотография, с напредването на технологията, възможността да правиш нещата както искаш е много лесна и достъпна. Преди 50 или 100 години, за да правиш една фотография, се искало доста повече, ако щеш, физическа сила, за да си носиш тежката техника и доста повече да се вложат пари, време и умения, за да направиш нещо. Днеска всеки си носи в джоба една камера, която снима отлично. За мен лично най-важното, което всеки един артист
би било добре да следва е да бъде верен на себе си. Защото ако ти отидеш в една школа или академия или училище или при някой майстор, той ще почне да те напътства какво да правиш според него, с което може изцяло да убие твоя талант и това, което ти смяташ, че е правилно, защото, да кажем, че науката не го счита за верно. Моят съвет е човек да следва вътрешния си глас, инстинкта си, безусловно, с цената на всичко, защото това е единствения начин артиста да успее да покаже какво може. Правилата е добре да се научат, могат да се нарушават, могат да не се, това е много индивидуално за някои, но ако трябва да снимаме като този или като онзи и ако това е правилно и онова не е правилно, човек се обърква, почва да прави глупости. Аз даже не смятам, че е толкова важно да се познава технически фотографията като техника на работа. Ако се завлага повече на инстинкта, с времето човек като почне да научава и да вижда какво прави, това, което му е нужно да разбере как да го прави правилно технически, той ще се поинтересува и ще го научи. Но ако почне първо с това да се учи технически какво да прави, се загубва идеята. Така че бъдете верни на себе си и не слушайте никого. И това с социалните мрежи, за което говорихме, аз лично наистина не мога да разбера каква е ползата от лайковете, приемно във Фейсбук, какво носи на някой това. Ако, нали, човек съди за това дали успява с неговата фотография, според колко лайка има, това е загубена кауза. Ивайло, какъв е твоя съвет към изгряващите артисти? Абсолютно вярвам това, което Темел пак каза, че трябва да се сори, че съм толкова скучен. Буквално, човек прави това, което му изглежда важно лично на него и го прави достатъчно консистентно за достатъчно голям период от време, което аз вече казах. Няма никакво значение дали хората ви харесват нещата, в кавички харесват, във Фейсбук, дали им хвърлят инстърчица в Инстаграм, няма никакво значение. Човек прави това, което му изглежда важно лично на него и не прави компромис с това нещо. Моментните, да кажем, периоди, когато човек не се чувства окей, вложил е много в някаква картинка и то се получава така, че никой още не обръща внимание, той мисля, че най-доброто нещо, което е направил, няма никакво значение. Продължава напред следващата. Следващата става жестока, всички са вау, ти си супер бати, колко бързо дръпна. Няма никакво значение, продължаваш напред. Всички тези неща, които хората казват, са много хубаво да ги има като обратна връзка, нека не звуча като по някакъв начин негати социопата, защото съм само отчасти. Но всъщност не трябва те да са водещото на човек. Не можеш да базираш работата си, авторската си работа, не например на комерциалната, но авторската си сигурност, с това какво ще се хареса на някого. Няма никакво значение. Важното е да се харесва на тебе. Отиваш и правиш следващото. Това чудесно. Мисля, че чудесен финал. И като вървим към финала, да ви попитам един конкретен въпрос. Темелко, как се казва зоната извън фокус в изображението? Нямам идея. Как се казва зоната извън фокус? Дефокус. А ако искаме и характера, става буке. Добре, верен отговор. Ама това с букето е по-дълъг отговора там. Окей, да, съгласен съм. Добре, изключително много благодаря за този отговор. Това е информация, която и аз току-що научих. След малко ще ви поставим една задача. Тя ще бъде еднаква и за двама ви, като ще я изпълните един след друг. Какви са правилата на задачата, ще разберете едва когато му дойде времето, т.е. няма да знаете от сега, а жреби ще определи кой ще бъде първият участник, който ще се занимае с нея. Втория през това време ще бъде отвлечен и затворен в тъмница, така че да не знае, да е пълно в неведение какво се случва тук при нас. И така, готови ли сте да преминем към следващата част? Винаги готови. Аз имам нужда от още 4 минути. Може играем на камък, ножица, хартия. Що играем камък, ножица, хартия вместо жреби? То даже скоро четох има едни стратегии, дето също... Ти да не ще мичал сценария. А, такова ли е? Не знам как се играе на това. Лесно е. Такова ли е? Такава. Добре, за да определим кой ще бъде първи, ще играем на камък, ножица, хартия. Знаете ли правилата? Аз не. Добре, обяснявам бързо правилата.
Добре, готови ли сте? Добре. Значи, ръцете отпред, да няма читване, да няма... Добре. Нямаме. Броим. И после трябва да направим или така, тя или така, или така. Да. Добре. Три, четири. Камък, ножица, хартия. Едно, две, три. Yes! Имаме победител.